Здравей, България! Към следващата ни тема, тя е по ваш сигнал. За човек, който тормози цял блок в столичния квартал Обеля, заплахи, закани за саморазправа и палежи, за това сигнализират неговите разтревожени съседи. Миналата нощ същия човек, по техните думи, е запалил двата асансьора на входа. Хората са в очакване, кое ще е първодействията на институциите или следващ палеж от негова страна. Всичко по тази тема сега от Татяна Йорданова, която е при хората. Добро утро. Добро утро, Танче. Кой е този човек и коя е предисторията? Добро утро. Никак няма да е преувеличено да ви кажа, че близо 100 семейства се притесняват да спят в собствения си дом, защото не знаят какво ще се случи, докато те са вкъщи. Имат причина да се притесняват. Сега самите те ще ни разкажат. Държа само да отбележа, тъй като камерата няма обоняние, че още при влизането в този вход мирише на запалени, палени кабели. Но сега се обръщам към Нина Лачева. Добро утро, кажете ни от кога започнаха проблемите с този човек? Вие сигурни ли сте всъщност, че става въпрос за него? Аз не мога да кажа за кой човек става дума. Ние сме сигурни, че има някой, който върши това запалване. Ето, да използваме сега момента. Добро утро, в ефира сме в момента да покажем. Това е един от асансьорите, който все пак е действащ в момента. Все още е оцелял. Другият изобщо не може да бъде отворен, защото е опасен. Да, продължете. Какво се случи миналата нощ? Значи, миналата нощ, от начало започна горе-долу като детска игра преди около 2 месеца. Някой си пали вътре копчетата на асансьорите и ние решихме, че някакво дете. Както и ден, никой не обърна внимание. След което започнаха съседи да казват, че намират запалени салфетки вътре, някакви въртяния и такива конци с нещо, на някакви миризми. В същото време пак копчетата са пак стопени. И горе-долу, нали, ние вече не обръщахме някак си внимание, докато една нощ, точно беше срещу 1 март, бяхме решили, имаме група, петък срещу събота, да имаме фейсбук група на блока и някой написа, най-накрая ще сложим камери, защото и ще бъдат монтирани утре, нали, да речем. И в момента, в който, деня, в който в петък бяха монтирани камерите, без да са свързани, явно човек, на който решил, че трябва да свърши нещо, посред нощ ми извън една съседка и каза да не се оплашиш, да има дим в коридора страшен, запалени са таблата на операторите, които ни обслужват. И това е което вашия колега засне в момента. Светослава Василева, прекъсвам ви, за да говоря с Светослава Василева, която пък е била минути след като избухва в единия асансьор. Да, това беше на четвърти. На трети. След обяд около 19.30. Ние се прибивахме от екскурзия. Качихме се с внучката ми, която е на 9 години, в левия асансьор. Ние така ги наричаме двата работещи. На 10-ти етаж живеем. Може би до 5 минути максимум след прибиране в къщи се чу като взрив. Не можах да го определя. Не се и оплаших, просто ми се цено. После си се оказа, че просто тогава съседи са го видяли запален. Значи много бързо, той е станал веднага след нас. И между 9 и 10 етаж е разбит от съседи пак умишлено, за да щупи стъклото. Тоест, щупено е стъклото, това сме чули. Чуха щупване на стъкло, за да мога да спрат асансьора. Защото той се е движил, дори на отворена врата, казах съседи, които са го видяли. Запаленият асансьор на отворена врата се е движил. Да. Сега, Светлин Иванов, да, имало опасност за вашето дете. Значи на трети, това е националният празник на републиката. Беше невероятно преживяване, в кавички казвам. Към 7 и нещо, както каза съседката, тръгваме да слизаме надолу и викаме левия асансьор, ние живееме на 6-ти етаж. Асансьора се отваря, вратата се отваря. Малкият го дърпа, тръгва да стъпва напред и той тръгва на отворено състояние. Той за малко да падне в шахтата. Дърпна го майка му. Да. Почва да се движи нагоре-надолу и това, което каза, нали, тогава гърма, съседите горе са го чули, че е асансьора гори. Счупали са стъклото, за да го изгасат реално погледното. Да. Опасно след опасно, за щастие, нищо фатално до момента не се е случило. Кажете ни обаче за предисторията малко. Значи, какво знаете за този човек? Ние не можем да обвиним никой.
За нас това е човек, който живее в блока, има достъп до блока. Защото това се случват неща, особено второто запалване в 11 часа, при положение, че блока е затворен и всички сме тук. И тук имаше хора, които никой не е излизал. Става в 11 часа, което вече можеше да довърши всичко. Значи бяхме на гости на семейство на 16 етаж. Тръгваме си в 11, без 5. Пак викаме асансьора. И за съжаление пак големия син го отваря и виждаме, че на пода на това, което виждате вие тук изгорялото, гори тубичка зипо, запалителна течност за запалки, която гори в момента. Е там това, което е. При положение, че няма някакви повреждения, тя била запалена малко преди това. Просто невероятен шанс. Пишете ни човека, за когото вие подозирате. Аз не подозирам никой. Затова си има прокуратура, има си следствие, има си полиция, които трябва да си свършат работа. В крайна сметка, ако трябва да се разпитат всички в блок отгоре до долу, тук са 80 семейства, не са 800. Все пак стига се до задържане на един определен човек. Госпожо Лачева, можете ли да ни опишете този човек? Този човек не го познавам дори. Сега разбрах от съседи, че са го виждали наоколо, когато са се случили тези събития. Но, както каза съседа, аз изобщо не мога да твърдя някакви неща за човек, за който не знам дали е така. Но в крайна сметка това са на съмненията, че може би той има нещо общо с тези палежи. Правени ли са в последствие някакви опити да се говори с него, с неговото семейство? Аз не съм присъствала всъщност вечерта, когато се ескалирало цялото напрежение, защото междувременно два пъти, освен пожарната, са идвали и разследващи групи от 9-то районно, за да направят опис, нали, за двете събития и за двата асансьора по-отделно. И междувременно тогава един от съседите е казал, че иска да му звънне на вратата, за да види какво се случва. Той обаче е бил агресивен, казал, че сега ще излезе с някакъв нож, нещо такова. И полицаите са го арестували. Но доколкото разбрах, на другия ден вече си е бил вкъщи. И междувременно, по наша информация, поне вчера през деня, не беше стигнала преписката, до смисъл протоколите от обстоятелствата, които бяха изяснени в момента, не бяха стигнати до дежурен прокурор. Може би ги е затруднило почивния. От МВР обаче отговарят, че вече има образовано досъдебно производство. Кажете ни конкретно за какво настоявате вие с едно изречение. Да спре този тормоз на всички хора. Ние в момента живеем с страх за живота си, буквално. Но част от децата моите не искат да се возят в асансьора. Ходят по стълбите. Част от децата, които са в блока, семейства си изнесаха вчера и ония ден. Не мога да се изнесеме за една седмица и да се върнем и да стане същото. Ние живееме тук, ние нямаме собственост по 10 апартамента, където се преместиме. И ако това, че институциите няма да си свършат работата, да се стигне до някаква развръзка на края, ще страдаме ние. Ще се събудиме някоя сутрин, тук ще сме като фако. Да, голям. За съжаление, това става в 3 часа през нощта. Коментарът на полиция на пожарната първи ден беше, това е технически проблем, което за мен е абсурд. Вече с запалителната течност, която изеха на втория асансьор като веществено доказателство, няма как да кажа, че това е технически проблем, защото това е бутилка бензин, 250 мл запалителна течност. Тук отиваме вече към съвсем друга квалификация на деянието. Голям удивителен и въпросителен всъщност поставят хората тук. Искат действия, спешни действия на институциите, защото казват няма време за губене. Ами да, и ние очакваме действията на полицията, защото на практика е застрашен живота на десетки хора. Ето конкретен пример. Те са много, ще видите и още в предаването, при който отговаряме на въпроса защо е важно да функционират за нас, а не за себе си, за някакви войни, клики, корумпирани помежду си, полиция, прокуратура и съд, за да могат да решават такива казуси, защото в закона опциите и възможностите за действие са описани, само че трябва и да се прилага. Да. Сега... И още един...